Керамичните фасети са тънки пластинки, които се циментират върху емайла на зъба. Те са индицирани при зъби, които имат нарушена естетика в резултат на множество пломби, при абразия, която настъпва нормално с възрастта, в резултат на отцветявания при зъби, които са били лекувани ендодонтски. Керамичните фасети имат висока цена, която е свързана с труда на зъботехника и с използваните материали и сложната технология. Те обаче идеално пресъздават естетиката на естествените зъби. Друга по-евтина алтернативна на керамичните фасети са фотополимерните фасети, които могат да бъдат изработени директно в устата на пациента или също от зъботехник. Фотополимерните фасети се изработват с специални полимери, които се нанасят послойно и възстановяват дентина, емайла и транспарентността на естествените зъби. С тях се постига приемлива естетика на приемлива цена.